празници, който ще зарадва всички, които обичат Царево в навечерието на светлите дни. Бяла тишина, камбанен звън, съвършенна простота с вълшебен дух и сребриста пелена ще озарят Царево. Кихлибарен пламък, ухание на топъл чай и коледни сладкиши, радост и надежда, що в душите тихо диша, ще ни донесат най-топлите и светли дни. Времето до Рождество е време на любовта, на светлото начало, граница между сега и вечността. Стъпки от наслада, докосване на сетивата, усмивка на дете, звън на чаши, магия белоснежна, време наситено с ангелско сърце, безброй мечти и красота безбрежна. Рождество Христово идва със светлина и огън в душите и в нашите сърца. Сгрява човешките ни чувства по неповторим начин. Да посрещнем с аплодисменти невероятното светлинно и огнено шоу Арта в изпълнение на Жулиета Ризова и Милен Чакалов, което ще даде символично начало на празниците.
Ей! Да аплодираме Жулиета Ризова и Милен Чаканов от огнено шоу Арта! Уважаеми госпожо Янакиева, госпожо Колева и господин Диханов, заместник кметове на община Царево, уважаеми граждани и гости на Царево, мили деца, скъпи ученици! Днес откриваме традиционните коледни и новогодишни празници в община Царево. И тази година всички заедно ще запалим светлините на коледната елха с надеждата за здраве, благоденствие и спорни дни. Благодарим ви, че се присъединихте към желанието ни за повече настроение в навечерието на Коледа и Нова година. Събитието се осъществява в рамките на проект „Сцена край морето“ – обогатяване и развитие на местни политики за култура в община Царево, финансиран от Механизма за възстановяване и устойчивост чрез Национален фонд „Култура“ и поставя началото на Коледен фестивал Царево 2025, който ще се проведе от 2 до 20 декември 2025 година. Фестивалът се организира от община Царево и Сдружение ЧАР, Черноморска асоциация за развитие Бургас, в качеството му на културен оператор в рамките на проекта. Изразяваме нашето уважение към господин Марин Киров, кмет на община Царево, който ни оказа неоценима подкрепа за организирането на коледния фестивал. Благодарим на господин Киров за перфектните условия, които осигури за провеждането на този невероятен фестивал, който ще донесе в сърцата на всички много светлина и всички, които обичат Царево, ще му се радват. Неговото отношение към развитието на културата в община Царево му прави чест. На прага сме на дългоочакваните празници – Рождество Христово и Нова година, които са изпълнени с настроение и нестихващи човешки надежди за по-добри дни. В нощта на Коледа се ражда човешката надежда за здраве, благоденствие, любов, доброжелателство и късмет. Векове наред народът ни е посрещал всяка година с вяра, че новата ще сбъдне всичките ни желания. Отброяваме последните дни на една година, в която постигнахме много, сбъднахме мечти и стаихме надежда за нови успехи. Нека се насладим на коледните песни на прекрасните изпълнители от вокална група Усмивки с ръководител госпожа Биляна Никова. Аплодисменти!
По стародавна традиция в навечерието на Коледа и Нова година се докосваме до най-светлите си чувства и си пожелаваме най-съкровенните неща. Да бъдем по-добри, да се обичаме повече, да сътворяваме по едно малко чудо всеки ден. Една усмивка, едно добро дело, един топъл жест. И си пожелаваме светли дни и светли надежди за нашия град, за нашата община, за децата и родителите ни, за нашите приятели, за всички нас. Да бъде и пребъде всичко българско и родно и нека изпратим посланията си за новата година с вълнуващите изпълнения на танцорите от детски танцов състав Иглика с ръководител господин Дамян Дамянов. Аплодисменти!
Аплодисменти за танцов състав Иглика. Нека в светлите празнични дни си пожелаем да съхраним чистотата на мислите си, щедростта на сърцата си и милостта и състраданието. И няма нищо по-хубаво и по-стоплящо от слънчевите усмивки на нашите деца. Да аплодираме прекрасните дечица от детска градина Ален Мак с учители госпожа Биляна Никова, госпожа Калина Еменеджиева, госпожа Валентина Тодорова, госпожа Венета Иванова и госпожа Янислава Калоянова. Те ще ни изпеят и ще ни зарадват с музикален поздрав.
даваш неща, които не се слагат по телхата, обич, надежда и мечти. Благодаря ти, че ни напомняш колко е важно да бъдем добри. Ако имаш мравчо в чувала, подари по една прегръдка за всеки на света. Пожелавам на теб, на джуджетата и на цялата северна страна все така да озарявате всички хора по света. С обич, Миленка! Блестят гирлянди по ухата, снежеят земята е покрив, звездички мигат в тамата, а врагчо не да се е свил. Ще дойде Коледа вълшебна, ще свети с ярка красота, с любов вселенна ще облъгне цялата наша земя. Годината настъпва нова, ще дойде с вяра и мечти, за хорската любов готова да нежно с хиляди очи. Подаръчета много чакаме, но най-желаем от сърце на всички хора да са здрави, а ние в мир и обич да растем.
Ей, ей. И сега заедно с децата от Ален Мак ще посрещнем, за да грейне нашият прекрасен град със светлините на коледната елха. Ще ни е необходима магията на дядо Коледа! Снегът се сипеше, студът щипеше, а дядо Коледа с сейната беше тръгнал към децата. Здравейте! Музика! Побия гората, музика! Дядо Коледа шината, пак е тръгнал към децата. Гирлянди блестели очите и колко много пухна сняг. Добро изкрити в очите, Коледа пристига пак. Айде всички ръце горе! Обърнете едната колона към дядо Коледа да чува музиката! Паницата е готова, всеки човек виси късмет. Посрещаме година нова, с нежния заснящ човек. С гирлянди блестели елфите и колко много пухна сняг. Едно изкрити в очите, Коледа пристига пак. Искам да видя как ръкопляскате. Едно изкрити в очите, Коледа пристига пак. Най-после ви открих. Изморихме се много с моята помощничка Снежанка. Силни аплодисменти за нея! А пък днес, при мен всичко да е добре, имам не една Снежанка, а цели две. Аплодисменти и за двете. Чакате ли ме, деца? Снежанки, вие на трона ми седнете и малко се починете, аз да разпитам тези деца, защото те изглеждат добродушни, а джуджетата ми казаха, че са много непослушни. Вие непослушни ли сте? Еми, дама, няма да има подаръци, като не слушате. Слушате ли? Така. Ама аз да не съм объркал градовете. Те ни слушаха в Приморско. Тук Приморско ли е? А кой е вашия град? Царево! Където всички момчета са царе в игрите, а всички момичета царици в учението. Това ли сте вие? Много обичам послушни и добри деца. А вие написахте ли ми писма? Много ви благодаря. Джуджетата казаха, че са събрали от Царево цял чувал. На времето да ви кажа, имаше едно момче, което всяка година ми пишеше: дядо Коледа, моля те се разбери и подаръци ми донеси. Искам пистолети, шмайзери, космически ракети. Много подаръци получаваше, защото беше много послушен и много умен. Да, и в живота всичко му е наред, а джуджетата ми казаха, че сега е станал и заместник кмет. Вашите аплодисменти за заместник кмета на вашата община. Денис Диханов!
Силни аплодисменти! Ето го това послушно момче! Здравейте, приятели! Харесва ли ви? Скъпи приятели, в началото на този любим за малки и големи месец сме се събрали тук, за да дадем старт на коледния фестивал и да запалим коледните елхи. На вечерието на един от най-светлите християнски празници ние отброяваме дните. Сега този празник всъщност той е очакван от всички, от мълчуганите заради очакваните подаръци, от родителите заради уюта и времето с любимите хора, от други пък трепетно очакване на гости. Всъщност това са коледните празници. Те ни дават възможност да се срещнем с любими хора и да споделим време с тях. Както с тези, които сме ежедневно, но така и с такива, които ще дойдат специално за празниците и които ще напълнят сърцата ни. И всичко това аз свързвам с думата заедно. Затова заедно да си пожелаем светли, топли, уютни празници, да си пожелаем любов и здраве. Деца, готови ли сте да броим за... А сега, скъпи приятели, дами и господа, уважаема публика, малки палавници, време е да запалим коледните светлини на вашия прекрасен град. Готови ли сте? Но я ми кажете всички, можете ли да броите обратно? Заедно с господин Диханов всички от 10 надолу. 10! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Да ви честити коледните светлини! Коледна елха облява в светлина. Колко ли неща знаем, но не казва тя. Колата се крие душата на дете. С чисто озарено очакване лице. Нека бъдем заедно! Нека се обичаме повече! Нека годината бъде по-красива! По-богата и по-добрата! Janine!